Не, пак хейтерите. Какво щяхме да правим без тях? Днеска ще се подиграваме на хейтерите, както Слави го прави. И има много тъпи неща, като... Много си тъп. Такива други неща. Така че, нека да започваме. Сега тук съм си запазил едни хейт коментари, ето ги. Под видеото, когато има 6 по химия. Кейнт. Сега ще видим какво е на български. Шибано дете. И другото е Cat Skins. Това какво означава? Не знам какво означава, майна. Следващия хейт коментар е... Има нещо, някакъв хейт. Хейт ли е този коментар от видеото? Макдоналдс през миналия век, сегашно време и друг век. Да видим. Много хубаво клипче. Много ти благодаря. И то много. Така. Търся друг хейт коментар. Ей, така може. Готово. Тук казвам... Хора, искам да ви кажа нещо. 17 януари е първия епизод. Така, да видим. Другите... Ей! А другия... Какъв епизод? На Лой? Те повечето са толкова глупави. И другото е... Много си тъп. И си много грозен. Другия хейт. Така. Където казвам, че ще качваме Лойта 2.28, аз не се съгласих. Абсолютно не се съгласих. Много хубави очи. Сега очния ми преглед доктор ми каза, че диоптъра ми се е повишил. Така. Слушай, бате, ти си на 10 години, а ще правиш сериал и филм. На 11 съм. Тапачке. Научи се да учиш, бе, Ангелов. Добре, щом толкова знаеш, кажи ми колко е корен квадратен от 81. Аз много добре знам. 9. Ако искаш, ти ми напиши в коментарите, но без мой отговор, както го казах. Корен квадратен от 81, аз знам, че е 9, но искам да кажеш ти и друг отговор. Има сте тъпи. Няма нищо. Така си е. Друг хейт. Но си тъп. Да, брат. Ти нормален ли си, Филмът. И ти яш моята. Така. Търся друг хейт. Ти си шматка на 10 години. 11 години съм. Но сте тъпи хейтерите. Така. Супер, честит филм. Аз не ти се сърдя. Според мен аз ще го разгледам и ще видя колко е як. Благодаря, че ще създадете такъв як филм. С сърчица и конфети. И дано да е хубав този филм и хейтерите мръсни, които пишат такива неща, да ми ядат пишката, педараси. Следващият хейт е тъпо. Да кажа, че хейт коментарите на Докладжа станаха по-брутални и неграмотни, а при мен са само брутални. Не се обяснявайте! Разбираме, че сте заети и нямате нищо. Имаме ли друг хейт? Да видим. Зубър. Искам само да ви кажа да не заплашвате момичетата, които ще дойдете да ни убиете.
Така. Много си красив ти черният. С черната тениска. Аз бях с черната тениска. Имаме ли друг хейт? Където за плей бутоните, човек да казва, тия плей бутони са фалшиви. Естествено, че са истински. За 500 абоната и 100 абоната. Искам да ви благодаря. Истински са много ясно. Май си мисля, че хейтерите, те си мислят, че са фалшиви. Не са фалшиви. Можете да видите в Google, че съществуват. За 500 абоната съм го спечелил тази година. А за 100 абоната 2300 година. Толкова много ви благодаря. Вече съм 600 абоната. Благодаря ви. Нека да направим до 1000, за да получа пари и да спечеля плей бутон за 1000 абоната. Благодаря ви. Няколко седмици, не преди един месец, извинете, чува се малко брутално с този микрофон. Чакай, че малко ми се изкриви. Готово. Да, така е. Мисля, че е перфектно. Един мой приятел каза: брато, стига, моля, аз ще умра. Ние постоянно излизаме и казва, че това е шега. Шега си е. Така. Добре, Део, изгубих 1000 Brain Chaos. Това пак май е някаква шега. Това е пак някаква шега. Май съм увеличил осветлението. Чакайте малко. Не, така се виждам загрозен. И така е по-добре. Да, така е по-добре. Така. Търся други. Там където казва: децата преди и сега с подаръците. Аз видях, че имаш iPhone 15 Pro. Не им ли каза: мразя го, искам просто чист iPhone 15, а не iPhone 15 Pro. Това ми просто харесвам прошката. И това е истинския iPhone 15. Така. Където с приятеля ми Иванов: къде ти е домашното? Господине, кучето ми изяде домашното. Добре. Кристияне, къде ти е домашното? Господине, кучето забрави да ми напише домашното. Някаква си женичка пише: кучето ми забрави да ми напише домашното. Друг хейт. Да. Не, малко съм ги пропуснал. Май прекалих. А вие знаете ли защо хейтерите псуват? Сега ще ви кажа. Малко ще го увелича. Защото не знаят целият ден какво да правят и затова псуват. Имате и такива хора, които... Да, където... Деяне, защо пак си без домашна? И така нататък. Където котето ми изяви домашното. Сега малко ще се зачудите. Аз имам коте, а не е куче. Сега тук не е при мен, защото е при баба. Преди няколко седмици се връщахме от море. Така. Ти си глупав. Възрастни хейтери дори има. Чакай само да намеря това за... Ей, тия ламборджините, феранита, палалехар! Това беше за днешното видео. Абонирайте се, дайте лайк на видеото. Имам тук някакъв пичага в Инстаграм. Сега.
Вярвам е, че вече ще правиш напитка. Истина е. Вече ще правя напитка. Представям ви Райс, моята нова напитка. Ще я правя с други инфлуенсъри, а не тия Анди Студио, Йоан Петър Кралски. Просто с едни, които са мои приятели. Така че, айде чао!